секундите. Добре дошли и невероятно. То е Siberian Wellness корпорация. И днес разговариваем с представителем на Siberian Wellness София на вечерието на 4-ти Международен женски форум Майка на света, който ще се проведе на 21 септември във Варна. И молим Ева, представете се накратко и разкажите как започна вашия път с Siberian Wellness, каква е мисията на Siberian Wellness и с какво кампанията се отличава в света. Здравейте, Мерием! Много ми е приятно. Казвам се Ева Цачева. По образование съм бакалавър по международни икономически отношения и магистър по финанси. И още като бях студентка, мечтах да работя в международна компания, която създава качествени продукти и носи реална полза за хората. Преди повече от 13 години съдбата ме срещна с Siberian Wellness благодарение на моята преподавателка от езиковата гимназия и дългогодишна приятелка Лариса Василева. Тя ми разказа за компанията, за нейната философия, за хората, които стоят зад нея. Ентусиазмът, с който говорише за компанията и препоръката, която ми даде да кандидатствам за позицията офис менеджер в официалното представителство на Сибирско здраве, реално промени моят професионален път. Още при първата ми среща с професор Юрий Петрович Гичев, доктор на медицинските науки, бях впечатлена от неговия професионализъм, ерудиция и уважението, с което говори за хората. Още тогава разбрах, че получавам не само възможност да работя в международна компания, но и среда, в която инициативата, професионалното развитие и личната отговорност ще се ценят. Именно тази атмосфера на взаимно уважение, подкрепа и споделени ценности ме мотивира и до ден днешен. През годините имах възможност да дам своя принос за развитието на компанията, разширявайки продуктовото портфолио, регистрирайки много нови хранителни добавки и най-вече успях да развия онлайн магазина, който все още не съществуваше преди мен. Да. Това направи достъпни нашите продукти за много хора, не само в България, но и в цяла Европа, тъй като ние имахме един от най-богатия асортимент в цяла Европа. Да. И повече 60 страни, нали така? 60 държави сега. Да, абсолютно. 60 държави на света, браво. Да, и аз съм част на този невероятен екип. И вие сте част, за което сме много щастливи да работим заедно. Да, и още нещо. Да. Бих искала да кажа, че за мен това не е просто работа, това е възможност да бъда част от кауза, която да вдъхновява хората да се грижат по-добре за своето здраве. Но най-много ме мотивират клиентите. Когато виждаш тяхната удовлетвореност, получаваш искрена благодарност за професионално отношение на екипа ни и научаваш как нашите продукти са помогнали на хората да водят по-здравословен и балансиран начин на живот, разбираш, че трудът има смисъл. И до днес съм благодарна на Лариса, че отвори вратите към моя професионален път. Искрено съм признателна и на професор Гичев за подкрепата и доверието и възможността да се развивам, както и на Тамара Гичева, която чрез личния си пример ми е показала колко са важни търпението, позитивното отношение и най-вече умението да сме благодарни за всичко. Убедена съм, че понякога една подадена ръка и хората, които ти гласуват доверие, могат да променят не само професионалният ти път, но и жизненият ти път, живота. В общи линии, накратко, това е.
моята история. А сега мога да продължа по следващия ви въпрос. Да, и Каква е Сибирия мисията? е моята родина и за мен е радост да бъде част от този екип от 2000 година насам. Но и защо решихте да подкрепите четвъртия международен женски форум Майка на света във Варна, в България? Защо решихме да подкрепим? Разбира се, за нас подкрепата на четвъртия международен женски форум Майка на света е нещо напълно естествено, тъй като ние с вас споделяме общи ценности, а именно грижата за здравето, семейството, личностното развитие и отговорността към обществото. Вярвам, че подобни форуми имат важна роля, защото създават пространство за обмена на знания, опит и вдъхновение. Когато хората получават достоверна информация и се срещат с доказани специалисти, каквито съм сигурна, че ще има на форума, те могат да правят по-информирани избори за своето здраве и за качеството си на живот. В Сиберия Уелнес вярваме, че най-добрата грижа за здравето започва много преди появата на здравословен проблем. Затова за нас е чест да бъдем част от това събитие, което насърчава именно информираността, изграждането на здравословни навици и активен начин на живот. Да. Така че бихме се радвали наистина да се срещнем на форума. Благодаря. И жените за здраво общество и социално благополучие е важна тема. Какво означава за вас темата за здравето и благополучието на жената в съвременния свят? Жената в съвременния свят, днешната жена съчетава множество роли на професионалист, на съпруга, приятел, дъщеря. И майка. И майка най-вече. Това е най-важното, да, разбира се. В стремежа си да бъде опора за всички около себе си, жената понякога остава на заден план своето здраве. Затова за мен благополучието на жената се основава именно на това да се грижи преди всичко за себе си, да полага грижи за себе си, защото съм убедена, че когато една жена се чувства здрава, пълна с енергия и, и спокойна, тя по-добре ще може да обгрижва семейството си и да бъде полезна и за обществото. Но здравето за мен не е дадено. Грижата за здравето не е въпрос на егоизъм, а именно на отговорност. Но трябва да знаем, че това не е даденост и малките решения, които взимаме всеки ден за балансирано хранене, разнообразно хранене, за почивка, за физическа активност и най-вече управлението на стреса са много важни, за да се чувстваме добре. Да, точно така. И мирът и хармонията на жените, несъмненно, са ключът към здраво общество. Именно, да. Да, кои са най-честите предизвикателства, пред които са изправени жените днес и как здравословният начин на живота може да помогне? Можеш ли да кажеш нещо? Да, това е продължение малко на предния въпрос. Съвременното ежедневие е много динамично и често е съпътствано стрес, недостатъчно движение, небалансирано хранене, недостиг на време за почивка. Постепенно тези фактори оказват неблагоприятно влияние върху организма и могат да намалят жизнения тонус. Здравословният начин на живот не е въпрос на съвършенство, а на постоянство. Именно малките ежедневни избори, като разнообразно хранене, физическа активност, качествен сън и редовна профилактика, имат най-голямо значение за дългосрочното съхраняване на здравето. В условията, които живеем, замърсен въздух, непълноценно хранене, стрес и динамично ежедневие, научно разработените хранителни добавки могат да бъдат една част от комплексната грижа за организма,
като допълват здравословния начин на живот и добрите ежедневни навици. Това мога да Да, кажа. много благодаря. И тези важни теми ще бъдат разгледани на нашия четвърти Международен форум Майка на света във Варна на 21 септември. И какво могат да очакват участниците от вашето присъствие на форума? Участниците могат да очакват най-вече открит разговор. Wellness. Най-вече открит разговор и полезна информация. За мен най-ценни са личните срещи с хората, защото именно тогава можем да отговорим на конкретни въпроси, да помогнем на всеки да открие най-подходящия подход към своя начин на живот. Ще представим философията на Siberian Wellness, научния подход при разработването на нашите продукти и значението на ежедневните грижи за поддържането на доброто здраве и жизненост. Надявам се всеки посетител да си тръгне не само с нови знания, но и с мотивация да направи още една крачка към по-балансиран и пълноценен живот. Да, и какъв съвет бихте дали на жените, които искат да се грижат по-добре за своето здраве и жизненост и за семейството? Бих ги насърчила най-вече да не отлагат грижите за себе си. Доброто здраве се изгражда постепенно с внимание към ежедневните навици, балансираното хранене, движението, достатъчно почивка и профилактичните прегледи. Когато избират хранителни добавки, нека се доверяват на продукти с доказан произход, научно обосновка и високи стандарти за качество, каквито смея да твърда са и нашите хранителни добавки. Най-важното е да помним, че, както ви казах, здравето не е даденост и трябва да полагаме съответните грижи ежедневно. И най-вече да не чакаме да се появи здравословен проблем, а да го предотвратим предварително с необходимите действия. Много благодаря. И какво бихте пожелала на всички участници във форума и защо бихте ги поканили да бъдат част от това събитие и тази платформа, трета жени за здраво общество и социално благополучие, къде ще бъде Siberian Wellness? На всички участници пожелавам преди всичко сибирско здраве, вдъхновение и увереност да следва своите мечти. Надявам се форума да бъде място за нови знания, полезни срещи и идеи, които да останат с тях дълго след края на събитието. Би ги поканила да бъдат част от това събитие, защото вярвам, че инвестицията в знанията и собственото здраве винаги е една от най-ценните инвестиции, които човек може да направи. Това е възможност да се срещнат с вдъхновени личности, да уменят опит и да открият нови идеи за по-здравословен, активен и балансиран начин на живот. Ще се радвам да се срещнем във Варна и заедно да покажем, че грижата за здравето започва с информирания избор, ежедневните навици и желанието да инвестираме в добро качество на живот. Аз съм от Сибирия. Много ти благодаря. И аз, когато казвам думите сибирско здраве, Siberian Wellness, много съм щастлива, че тази е моя родина. Аз също съм щастлива, че се срещам, че съдбата ми срещна с теб. И благодаря ти много за разговора. И сега е време за бърз кръг от въпроси. Те са 3 и можеш да отговориш с една дума. Какво е любов? Отдаденост. Коя е майка? Коя е майка? Най-ценният човек. Не знам. Нямам думи да опишам. Какъв е смисълът на живота? Смисъл на живота е именно в любовта. Супер. Много ти благодаря и благодарим ти за разговора и очакваме вие, Siberian Wellness,
на 4-я Международен женский форум «Майка на света» на 21 септември във Варна. И много благодаря Ева Цачева, директор на представителство на Siberian Wellness в София. И аз много ви благодаря. Прекрасен ден и до нови срещи. Да, до скоро. До скоро.